Намирам се в UHC номер 2. Продължението на едно и няма да повярвате какво намерих. Село. Село. Оня шугаркен вече няма да го мъча. Камътка. На ябълки. Добре. Връщам се думите, това UHC вече се обърна в моя UHC. Не знам дали има някой тук, ама ако има яката, ще го опергаша. Такъв си. Направих си Iron меч. Искам блок. Бамблоки. Ето, хората вече диаманти намират аз. Много се ядосвам днеска. Камътка, нищо, добре, махам се. Има ли книги? Ако няма книги, си изям чорапите. Наистина. Ама наистина, няма книги в тези сега. Няма дори морковита картой. Обаче му много шугаркен. Няма книга, обаче има шугаркен. 6. 6, не, зле, 6 са 2 книги. Добре. Слизаме. Пещера. Където властва мрака. Обираме Еран. Добре, явно това UHC не е загубено. Нищо никога не е загубено. Намерих Айран и доста. 5 ябълки намерих. Нищо никога не е загубено. Never say never. Много се надъхах с това село, благодаря ви, селяни. Вие сте райска ябълка. Моля. Колко кой имам аз? Един диамант ми трябва, мече. Уреден. Чух някой да броли. В моите земи. Трябва да си... Добре. Добре, дъбъл дроп. Едно. 2. 1, 2. 3. 1, 2, 3. Много съм надъхан. Честно казвам, не знам къде ще ида, надявам. Бе, бате Гойко, чакай да запуша тая дупка. Абе, бате Гойко. Който не знае какво е бате Гойко, това е песен. Много готина песен. Само трябва да я слушате. Добре. Айрон. Никога няма айрон в излишък. Няма айрон в излишък и няма айрон в повече. Моля. Не знам на кой ниво съм, защото нямам координати. Затова съм моля за пещера. И по някаква странна логика... Опа, yes. No. Чух скелет. Вече много ясно го чувам. Чувам го прекалено ясно. Да ти таком такота. Фак. Такава. Госпожа. Влезех го. Добре. Не го знам. Ейте, копеле!
И да имах лък, как ще го такова. Въй! Видяма. Къде е? Къде сме, господине? Господине. Его. Под мене. Искаш да се борим ли? Искаш да се борим ли, казах? Трябва да се направя exit road. Опа. Дома ли станах? Не оцели, левак. What? Той умря, бе. Той умрял, ма. И лък ми даде. Този скелет трябва да кандидатства за по-големи услуги. Ако не беше мъртъв. Добре. Злато. Се върна след малко. Айрон. Нищо, добре. Взема айрон. Добре, тук няма нищо. Сега само оттам трябва да гледам да не ми дойде нищо. С този скелет направихме цяла война, обаче имам време. О, не, вече някой отиде в недъра. Fuck. Are you kidding me, bitch? Къде ми е? Не знам за Potion дали трябва да правя, защото... Не, нещо не ми харесва. Та стравата деца е заформила, че вече някой е в недър. Видях achievement we must to go deeper, това е... Въй! Това е лава. Искам да видя извора й. Еш ми фърнес. Той, че те не може да се захранва. Добре, златото е спасено. Но там има нещо. Та лава е гадна. Не ми пука. Вече имам 2 златни ябълки. Добре. Айрон. Едно айрон не е голям проблем. Още айрон. Добре. Добре. What? От тук нагоре, добре, значи ще ходим при лавата, което е лоша новина. Лоша новина. Чухта! Чувам го копелето. Коре ли идват? Махам се. Бате гойка. Да си се тръгнил, ама си пълен да е. Два флинта. Тук ще свърля букуците.
Ти не си буклук. What? Бăi, не! Смотани места с пума! Ти! Изям ти чутурата! Какво? Ще изям чутурата! Оф! Ти пак си ако искаш. Ти изями на тебе чутурата. Ба ти бъглята рата. Натискам му на това, се махне то пък. Се маха и после пак се пуска. Can I block this? Надявам се само сега да ми текне на главата. Фастър! Ще пренеса меч в жертва, само че по-бързо. Даже 2 гранит. Ако нещо ма бутни в лавата, съм му ебал мамата. Вот Ани. Имам само 3 храна. Което е the worst. Айде. Останах без хранителни ресурси. Faster, man! Faster, please! Please! Преди вляза в недалеч ще трябва да папкам. Те да светя. То сайрен ще го взема. Айде! Не е убил скелета. И той не му уби. Добре. Даже не ми направи демидж, което е революционно за мен. Fuck. Please, more. Чух още един. Не отивам на там. Връщам се при лавата и дъбъл дроп помощник по-надолу. Не. Аз дъбъл дропвам. Не знам на кой левел съм. Добре. Слава на ролбека. Да, чакай се. Торчи. Нямам си на представа на кой левел съм. Добре, това ми дава отговор. Малко се изкача и ще копая. Добре. Не знам къде съм. My back. Чакай, всъщност на кое съм? Да кажем, че това... Да кажем, че това е първи левел. Първи, втори, трети, четвърти, пети, шести, седми, осми, девети, десети, единайсти. Добре, от тук почва майн шафтинг.
Ако видях очите ми, нищо не са видели. Лъжливи очи. А сам има ли нещо? Остава малко време в сравнително до детмач. Моля. Нещо. Искам UHC да бъде милостиво към мен. И да ми даде 18 диаманта, не повече. Опа. Не! Фак! Фак! Бордер! Страх! Касапница! Идва ли? Идва ми! Не! Не ме интересуват диаманти работи. Бягай! Идва! Бягай! Осветление. Изпълнете ли нещо? Не. Бягай! Бордер. Страх. Касапница. Повтарям тия 3 думи, защото те са... Редстоун. Лоша новина. Редстоун горе-долу добра новина. Добре, това е равна вода. И бордер е страшен. Аха! Опа! Нещо. Това е много страшно. О, диаманти. Зад мене, нали? Вой! Не! 2. Бягай! Бордер близо! Добре. Това е първото ми яйце, може да ме избиете. Стига, бе. Не! Инвентар! Проклетият играл! Добре. Не му интересува диаманти работи уния. За уния 2 диаманта направо мрях. Идва ли? Сигурно. Махам се. И ми се чупи айрон китката. Което е отвратителна новина. Вече дори да видя диаманти по пътя, не мога да ги взема. Трябва малко да се отскубна от бордера. За малко на спокойствие. Между другото е зад мен, нали? Да. Фак! Не мога нищо да направя, защото проклетия бордер е зад мене. Къде е крафтинг? Не ми пука. Имам чувството, че е тъй шпана в някоя лава. Идва ли? Къде? Ми пука. Правя се. Ай, ще. Шкер. Добре. Махам се. Къде съм? Вой! Бягай! Само 3 диаманта имам. Трябват ми още 2. Бягай!
Бягай. Това зло червено нещо ще те изяде. Ще ме изде с червата. Не бе. Махай се. Надалеч. Go away. Всъщност си идва ли? Да, махам се. Помощ, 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 помощ. То клип е бягане от борлера. 30 минути бягам от борлера. Я си гледайте ратата. Излизам навън. На чист въздух. Смелт на ерана и да бягам. Защото на земя съм по-бърз, колкото на копане. Не знам къде съм. Не знам даже... Ой! Червени краища на екрана са лоши работи. Има зли помисли към мен. Бягайте. Не. Бягай. Това е страшно. Къде? Бягай. Бягай. Вой! Умрях! Да ти такова-такова-та! What? Disconnect. Cancel. Нищо. Благодаря, че подкрепяхте първото ми UHC, където проклетия му смутъм борлерата проклет моби. Намерих 2 диаманта, което е добре. Може да се видим следващия път в следващото UHC, където няма да умра от чивания борлер. Все ми е толкова стъпо. Нищо. Ще има и други UHC-та и други работи. Радвам се, че бяхте с мен. Аз пак бях готиния пич, който вие гледахте. И чао.